Официално. Искам да кажа нещо важно. Те и официалните лица ще кажат. Искам да ви кажа, че подобен подвиг ще се предприема от много малко хора. Бяха се записали колко души? Около 60 души се бяха записали. То лесно записването. Една година преди това записва се, ще бягам, ще участвам, като дойде вече времето и почва да намалява, нали се сещате по български, как му казваме. Та са останали 18. Павката е един от тях. Да, защото според него ще има и още отказали се. Почна ли да наближава срока, сърцето бие отляво, вече отива вдясно, става страшно. Това околосветско солово пътуване, не искам да казвам сложни думи, но си е страшничко. Това си е опасно, защото минава през Южния океан. Това е много натоварена зона, много страшна зона. Плаване, което иска много познания, Павката ги има през всички тези години натрупани. Той още на Босфорус Къп имаше задължително там една 2000 милна зона, която трябваше да направи като квалификация. Успя да я направи повече от 2300 морски мили, стигна до Егейско море, да не бъркам острова Пантелерия, до Пантелерия и се върна във Варна. Той направи близо 2600 морски мили, с което показа, че е готов за соловото плаване. Единственото нещо, което мен ме притеснява, защото го познавам от около 15 на години, той е много социален тип. Той има пропътувани самотни мили сам на лодката около 200. Аз колко? По-малко. Значи, първото дълго самотно плаване беше моята квалификация. После ще ни говориш. Много малко е пътувал сам. Тоест обича да има компания на борда. А сега му предстоят по генерален курс 26 000 морски мили. Значи, не знам, аз го попитах, ако има русалка на автостоп, ще я качи ли? Никакъв отговор не получих, но няма значение, той ще говори. Само това искам да ви кажа, че той потегля днес, след малко ще го изпратим с еспресо мартини към Испания. Той ще има спиране в Гърция, в Малта, ще почива, ще се смени екипажи в Малта, в Гърция ще стигне до Испания. На 21 октомври трябва да стартира официално, така че има възможност при добро стечение на обстоятелствата дори да се върне до България и да се върне за старт. Но той ще ни каже малко повече. Павка, ти ще говориш последен. Искам да дам думата на капитан Томов, като стар морски вълк, да ни каже какво мисли за това плаване и какво означава то. Павлине, най-напред към теб. Тебе те очаква едно жестоко предизвикателство, което обаче съм убеден, че ти ще успееш. Защо? Защото имаш физическа сила, добре си подготвен, яхтата е подготвя ти основно и с цял екип сътрудници. Всички ние тук сме зад гърба ти и едва ли ще можем да ти помогнем обаче там, когато си сам. 26 000 мили през трите носа за първи път се направи от наш нон-стоп, single-handed. Трите носа за пръв път от наш мореплавател. Пожелавам ти успех, здраве, стоицизъм, да издържиш и най-важното, техниката да издържи. Ти ще издържиш, техниката трябва да издържи. Пожелавам ти добър път. Уважаеми дами и господа, кметът на община Варна, господин Портних. Благодаря. Честит празник на всички. Първо искам да благодаря на капитан Томов и в негово лице на всички, които са съпричастни към организацията на прекрасната регата Корка Роли, защото това е един истински празник в празника на морската столица на България. И разбира се, пред нас е един голям варненец, един голям българин, когато ние всички изпращаме с убеждението, че ще направи това, което очакваме, именно успешно предизвикателство, едно изключително голямо предизвикателство, самотна околосветска обиколка, но ние вярваме в неговите сили и аз най-искрено му желая успех, ще го чакаме като победител на това огромно предизвикателство. Благодаря. А това какво е? Флага, емблемата на Варна. Браво! Да го вееш гордо, Павка, по всички пристанища и като минават кораби покрай тях да им показваш откъде си. Ето го флага на Варна. Да го пазиш до завръщането, да те посрещнем с него. Какво му връчваш? Шапка и какво? Еспресо мартини шапка и? Специално подготвена за събитието, шапка и фланелка, но ще я подпиша, тъй като съм суеверен след връщането. Да, има такъв момент. Павка, ние пък сме ти приготвили една фанелка, която е фанелката от регатата, обаче е вързана с синята лента.
което е някакъв символ. И ще чакаме с синя лента на гърдите. Ами, давам възможност на Павел Надворни. Знам, че в такива моменти е много трудно да говориш, но все пак той вече е претръпнал. Не е толкова трудно всъщност. Да поговоря сега, че предстоят месеци на говорене с самия себе си и с автопилота. Преди всичко, поздравления на всички приятели и колеги, участници в регата Кор Кароле. Тая година, за съжаление, както на победителите, така и на всички. Ако няма участници, няма и победители. За пръв път от доста години, откакто Еспресо Мартини докосна живота си с моя, не е участвала в регатата. Съжалявам за което, но подготовката беше буквално до малко по-рано днес. И тя продължава, ще продължава и по време на плаването на деливарито до Ла Коруня. Какво да ви кажа, когато стартирах кампанията на 9 ноември миналата година, след квалификацията, останах наистина очарован и, как да кажа, трогнат от изключително положителното отношение на всички колеги, не само от нашите ветроходни среди, които не се славят с пълно единодушие, меко казано, но някак си наистина бях трогнат от това, че на 100% хората изразяваха своята подкрепа за нещо, което в крайна сметка е част от моята лична лудост. Събитието, вие знаете всички, се организира за първи път в този формат за серийни лодки. Това е някакъв шанс, дори получи наскоро някакъв приз, зелен приз, нека така да го кажа, за това, че дава възможност на по-старо поколение състезателни лодки да им бъде вдъхнат втори живот, защото подготовка за едно такова плаване с тежките изисквания за безопасност, конструкция, непотопимост и така нататък, наистина изискват изключителен труд, финансов ресурс и преди всичко пълно отдаване на тази идея. Искам да благодаря на всички, които ме подкрепиха финансово. Благодаря на Община Варна за подкрепата, за това, че герба на общината е на грота. Искам да благодаря на всеки един човек, който отдели от собственото си оборудване на собствената си яхта. Има такива хора и ми ги изпрати тук до Варна, за да не се бъркаме за това. Както казах, процесът е изключително изтощителен и днес за мен от плаването, за което нямам търпение да ви кажа честно, е просто завършек на един изключително тежък, труден, безсънен и свързан с голямо пренебрегване от моя страна на семейство, близки, приятели, почивни дни, официални и неофициални празници. Още веднъж благодаря на всички, че са тук. Гледам да запомня всички лица, с които повечето се познаваме, така или иначе. И стискайте палци. От моя страна, с каквото мога, ще направя. Ами, да му пожелаем здраве. Павката потегля буквално сега, нали? Качва се на лодката и тръгва, ще ни помоля само се придвижим там да го изпратим с двуженен екипаж, който ще му помага. Чакаме те да се върнеш здрав и още по-усмихнат. Павка, бъди здрав. Господ да е с теб. Благодаря ти.